Здравейте, аз се казвам Деян Сенов. На 14 години съм и учил в музикалното училище в Стара Загора. Аз съм от ромски происход и още от малък моите родители са ме учили да почитам държавата и да я обичам. И днес аз мога да кажа, че обичам България. По случай неприличните снимки, които бяха качени в социалните мрежи, искаме да поднесем нашите извинения и да кажем, че не бива ромски етнос да се етикира от държанието на двама-трима тинейджери. Искаме да кажем, че ние, ромите, обичаме България. Здравейте! Аз съм Асен Петров от Стара Загора. Аз съм българин от ромски происход и мечтата ми е да се образовам и да бъда достоен гражданин на България. Аз обичам България. Здравейте, казвам се Димир Мирчев. На 16 години съм от Стара Загора, живея в квартал Лъзенец. Аз съм българин от ромски происход. Искам да ви кажа, скъпи съграждани, че в ромския етнос има будно младо общество, което се надига за промяна, което мечтае за промяна, мечтае да види ромите променени, образовани и наистина да научи ромите да поемат отговорност. Искам да ви кажа, че аз като ром обичам много България. Искаме да ви изпълним химна на България в знак на обич към държавата ни.